Имам фатфа още 10, лигам, нимите ми. Брат, ти не знаеш да включиш една игра като хората. Турбо се е направил като Майнкрафт геройчето. А чакай! Това не е турбо! Някакъв наху! Помощ! Брат! Приличаш на Плуто, който е минал през махала с наркомани и са го поядисали целия. Чай, след ли те ходозите на гърба ми? Ох, по-ме кевят гащичките ти. Това не... Това са ми работните панталонки. Брат, ти буквално дори задника не си си закрил. Ти си си сложил гащите по-нагоре. Аз съм куче, какво очакваш? А, ей, говедар! Яс, яс, яс! Не! Ще те удавя! Ти мен или аз теб? Аз като гледам, май съм по-нагоре. Май двамата. Който има по-големи... А, удави се! Удави се! Изсъхни, Василе. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Human Fall Flat. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега, приятно гледане! Време е за последна част. Реално имаме три страни. Нека тръгна на тази аз. А, изберете си друга страна вие. Аз съм напреде. Така. То са три, един ще бъде безполезен, ама нищо. Ами, май ще съм аз, защото аз още ям. Добре. Не знам тук със сигурност. Разбрано. Така. За тия дъски, бе. Реално какво трябва да направим? Всичките трябва да работим заедно, за да отворим вратата и да продължим напред. Като трите прасенца. Четирите прасенца, бе. Аз съм вълк, аз и без това съм куче. Добре. Тук има някакъв камък, който мога да взема. Ама, чайте, той си е сложен на мястото. Защо да го вземам? Май трябва да го донеса! Васе, това трябва да го занесеш при портите, този камък. Стой, стой, стой. Брат! Трябва да го хвана по-добре. Така. Скачам! Тук съм. Стой са, стой, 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 стой! Майко! Оп! Мале, едвам скочих. А, така, не, паднах! Дали ще ме пусне с камъка? Не. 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 Така, това ще е супер трудно. Дай тук дъската. Къде си ти, сериозно ли ми бутна дъската? Не са леки. На, знаеш какво, стой. Взимай. Брат, как бутна дъската? Лечко, къде? Къде? Къде са? Просто е некъдерен. Брат, заклещих се помощ! А, крака ми! Турбо! Турбо! Отклещих се. Чакай. Добре, ще се опитам така. А! Направи го. А, крадец, махни се, крадец, махни се. Ще скачам с него. Чай, направи го, направи го. Трупо, мръдни, мръдни. Отиди от другата страна да чакаш. Така. Не! Хващай! Браво, добро хващане. Това ти казвам аз да го взема. Чакай, помощ. Така, турбо, турбо, махни се оттам, махни се оттам, турбо! Турбо, махни се оттам, дръж ме! Така. Постави ми я първо на мен, постави ми я първо на мен и след това ще отидеш напред. Брат, аз сам си наредих дъските. Ето, стана най-накрая. Пренесохте ли го? Не, не, не. Добре, аз я държа обаче, крец, трябва да ми издърпаш. Не, не ме бутайте, не ме бутайте, не ме бутайте ме! Пускам. А саде? Подпри отдолу с дъската, в смисъл, дъската мини отдолу под камъка. Хванете ме и ме дърпайте. Аз съм те хванал. Чакай да хвана камъка. Къде, не пречиш, бе! Камъка искам да хвана. Вие сте много зле. Наведи се, турбо, ти си павяна тука. Браво, бе! Стой, пуснете, стой. Пуснете, пуснете всички. Пускаме всички. Не!
Давай, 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 минай по дъската. Тру по дъската! Добре. Абе, така можеш бе, ето. Давай, слагай камъка. Аз го слагам единия камък вътре. Давай, двамата. Оп, вдигай. А така, с коляното, а така. Абе. Още малко. Чай, внимай да не го изтресем обаче. Ето така, ето така, ето така. Чакай, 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 почти влезе. А не трябва ли посока да има? Не, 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 няма посока, просто трябва влезе. Ей така, прав трябва влезе. Така ще го пусна, да. Давай, дай, дай, идеално, идеално. Готово, готово. Готово, работи. Дигай, така. А, идеално, браво, Трубо, браво. Наредете ги, наредете ги всички и тогава ще минаваме. Аз точно това искам да направя. Перфектно. Браво. Ей, Трубо става за общ работник. Ех, къдец. Като някоя бабичка, човек. Ох, бе! Удари ме! Окей, стой, кръд, спри, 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 спри. Трубо хвания. Може да я повдигнеш, а така. Фанахте ли, а? Да. Опа. Да. Перфектно. Пускай, пускай, пускай. Хайде, минавай. Давай. Падам, падам. Готово. Стой, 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 стой! Айде, направихме го. И най-после. Чакай, стой. Не, още не сме, сега е момента, в който монстър ще... Пускаме? О, отвори се! Това нещо ни отне 35 минути, поздравления. Сега имаме още, което не е хубаво. Монстър. Опа. Крадец, пусти ме. Крадец. Не! Брат, какво правиш? Пусти свинята. Не! Тя сама падна свинята. Ама да умра, Турбо. И ако ще умирам, някой ще умре с мен. Опа, айде насам. Така, добре, това е лесно. Така, айде натука. И готово, горе съм. Има ли сейф? Ау, не, няма сейф. Имаме. Това трябва да го минем наведнъж. Опа. Така, ето чак. Ах, ес има. Ау! Това тук ще боли обаче. What? Това що ме докосна и умирам? Да, брат, ви ли са бе? Да. Ето така. Натука, натука! Добре, в безопасност съм. И това тука също е безопасно. Ето насам. Бързо, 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 бързо! Не! Точно на края. Защо? Така, това тук хора реално го пропуснахме, защото те направиха сейф. Това тук мисля, че ще бъде много лесничко. Това е да видим. Така, оп, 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 оп. Това ако те докосна, умираш ли? Да. А, добре, не ме докосна нито веднъж. Не сме пробвали, защото не умряхме веднъж. Какво е туи? Мале, не, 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 много лошо. Някой. Аз го заклещих! What? Да, да, да. Стой сега. Фъгала, фъгала, бързо! Гадно. Ало, на къде тръгваш? Какво аукаш бе, брат? Няма връзка с този номер. Това може ли да го местим, чакай? Тук трябва да сложим камъни. Това трябва да го поместим. Вижте, дай първо то разем. Ей, как? Тук Васето, той се катери като мамона. Чай, искаш ли? Попайте, бе, мемри. Ето може сам. Като, кой съм? Абе, сам нямаше да може, нямаше да се задържи. Може, може. Не може. Опа, така изваден е този. Сега, предполагам като го сложим, ще пусна още един камък. Най-вероятно ще изплюе от някъде още един. Крадец изчезни. Не, ето тук вижте, има още закатерене. Не, аз предполагам, че нещо ще се... Ай, да тъй камъка, писта ми! Влизай! Добре. Няма да те пусна да минеш нищо до края, честно ти казвам. Хога, аз ще взема камъните, спокойно. Ей, пускам ви. Гад. И двата ли са там? Да. А, окей, значи това е лесно. Пускай ги. О, видя го, крадец, това няма ти е много лесно май да го вземеш. То от тук трябва да се мине. Аз отивам долу да го взема. Или, не, вие си го някак отгоре. Чакай това. Аз ще го взема. Чакай. Чит! Обаче докато беше разплёкан, аз минах върху тебе. Пускай. Мятай, Василе! А, искаш да го пуснеш? Той иска директно от тук да вкара кош. Няма вкара ни. Няма да успее, няма да успее.
Дори не беше близо. А! Добре, браво, как го заби? Ама... Коя врата? Ама тя е там. Окей. Къде? Ето на тук. 5 лева, 5 лева. Този камък се хлъзга. Дай на ботко 5 лева. Няма 5 лева. Аз го правя първи това. Я да видим. Пуш, пуш, бе. И... Уи! Не! Опа! Така. Да, бе, бързия живот. Спайдърмен е тук! Лоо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 Така се хванах обаче кофти. Абе, кратиката са ми някакви... Не, това няма да стане. Трябва да се хвана по-добре, по-ниско. Боже, защо? Аз бъгнах камъка! Аз бъгнах към помощ! Страната нагоре! Да спре да падате върху мен. Ей, ме за голата ще скочи три, че няма да направят. А, виж къде се хванах! What? Аз го хванах и го изпуснах. Как така? Турбо, какво направи, бе? Брат, стана твърде мъгливо, не виждам дори и въжетата. А! Йес, хванах се! Ей, сега ще го направя. Нищо няма да направиш, пагаш. Айде. Спайдърмен в действие. Брат, винаги съм на 2-3 мм от... Така. Въжетата. Добре, това не беше правилният вариант да се хване. Хванах се перфектно! Йес! А, само да ви кажа, че... Има още... Доста въженца напред. Има 4 въжета общо. Брат, защо е толкова настрани ме разрулява това, бе? Спри, бе! Защо тази игра няма среден пръст? Тук горе yes! Не ви помага, това нещо много. Друго, внимавай да не се качиш при мене само. Не се минай го по-бързо, моля. А това другото, сега се разрулявам да стигна до другото. Хайде... Хайде... Искам да се хвана за въжето. Okay. Още! На следващото се качих също. Така, Васе! Аз съм на последното! Давай. Мога те не падай, мога те не падай. Аз съм за тебе, но не искам да падаш. Мисля, че няма да успея. Така... Мале, много още съм се хванал. Едната ръка ми е... вкарана в това... Не! Сейф! Глава, молете се! Завърти дупенце! Молете! Не! Лижа го! Човек, ръката ми беше бъгнала! Не! Ау! Айде, прекачи крака! Прекачи! Направих го! Yes! Гледай сега как шпиона. Чакай. Монстър, моля те. Крадец, какво правиш? Чакай, това е финала! Трябва да се качим в лодката! Всички в лодката! Куче, остави ме, бе! Какво съм ти направил? Аз го минах заради... Ей! Дай, всички в лодката! Фашкио! Брат, това ме изпоти! Айде, крадец на Титаник! Стой да пусни! Хванете се отпред! Давайте! Дай, турбо! Чакай! Аз ще гръба! Турбо, скачай, турбо! О, да, бейби. О, въздушна лодка. What? Ама, ние сме твърде тежки. Айде, някой да излезе бързо, крадец, ще излизай. Стигаме. Айде, крадеца падна, крадец, аутси. Айде, крадец, тише. Аутси, крадец, пусни го. Аз нарочно излезнах. Айде. Абе, нарочно, искаш да ме извади. Ще паднеме. Няма. Потегляме. Ще види. А. Еми като никой не иска... Абе турбо ние пак ще го минеме и трима сме, боже! Целта не е да не сме и четиримата, целта е да държим лодката като... Давай, монстре! Помагай! С подскоци става. Така, да, подскачай. Чай, трябва да се пазим от тези обаче. Бързо! Добре, право напред. Мале, колко е яко да караш в пухчето. Завивай. Завивам. Още. Внимай с гребот. Внимавам. Почти стигнахме. Давай. Мале, това е някаква планина тука. О, има още обаче. Има още напред. Това ниво ще ни измъчи. Аз няма да игра повече. Защо? Защото ми писва. Мързел. Мале. Това ще бъде гадно.
What? Той ще бъде... Юпи! А, това реално е паркур просто. Добре, няма да бъде толкова трудно. Предполагам. Айде, качвай се, бе. Давай за това тука. А, така, идеално. А сега? Аха, ясно. Така, така. Ами ако те пусна, ти ще го минеш, а това да не го направиш, защото ти ме предсака сега, и аз трябва да го върна. Аз? Тебе? Да. Не. Васе, внимавай. Внимавам, и ти внимавай. Добре, човек, аз се хванах с една ръка само. Давай първи, минавай, защото знам, че ще паднеш. Прасето, прасето. Опаля. Така. Е, аз ти казах. Чакаме, чакаме, скачаме. Така, идеално. Как на тоя пес, ръцете са му твърде грамадни. Ти си ги правил. Не, ти казах, че си лабрадор. Не съм ги правил, това си си просто си го гладисах. Черечко. Няма да го играя това повече. Това е последната част, брат, не се отказвай. Брат, не ми пука да е последната част, аз не съм от хората, които се занимават с глупости. Абе, занимаваш се с глупости, не можеш да кажеш, че не се занимаваш. Ти ми ръцете, бе. Не и с такива чак глупости. Опа. Давай, скачай! Еми, скачай, не къде... Абе, пич! Добре, аз съм на финала. Да го минавам ли? Минавай го, да. Минавай го. End the shit. Така, 3, 2, 1... Уху! Това май реално е финала обаче. Скачам и... Да! GG, good job. Предавате ли се? Аз съм лефтнал. Аз лефтнах. Ясно. Еми поне аз го завърших. Мале, това ниво направо ни побърка. Надявам се все пак епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсате лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!